Международният наказателен съд принуждава Монголия да арестува Путин. Путин е на посещение в Монголия на 3 септември и тъй като Международният наказателен съд важи и в Монголия, монголците би трябвало да арестуват Путин. Тук обаче има и много подробности относно всичко това и в това видео мисля да ги разясня. Сега, преди да продължа, искам да благодаря на всички абонати, всички хора, които подкрепят канала тук в Patreon, всички тези, които споделят, харесват и коментират видеото, защото така канала се развива. Ако не сте се абонирали за канала, направете го, това наистина ще помогне. Сега, по отношение на това дали Монголия наистина може да арестува Путин, ако гледаме буквата на закона, да, Монголия ще има това право и не само, че няма да бъде съдена от останалия свят за това, което е направила, но напротив ще бъде силно поощрена. Тук обаче има огромна подробност по отношение на Монголия. Докато в случая с Южна Африка, когато Путин трябваше да посети Южна Африка, бе такъв, че южноафриканците можеха да арестуват Путин, отново оповавайки се на Международния наказателен съд, тук монголците може и да имат тази буква от закона, която да могат да спазят, но има и нещо друго, което за разлика от Южна Африка много ги различава. Южна Африка, сами знаете, че там британското влияние е изключително силно, тя е с силен излъз на Атлантически и Индийски океан. На практика страната е много открита към света. Една от най-неизолираните държави в света е Южна Африка, докато при Монголия там е точно обратното. На практика Монголия е заключена между Русия и Китай, които в момента са в едно, можем да кажем, състояние, ако не на силно приятелство, то на силно разбирателство помежду си. Монголия на практика няма марш за действие извън това, което се предоставя от Китай и от Русия. На практика това е една буферна държава между двете велики сили в момента. И ако кажем, че то преди време е можело нещо да се направи по въпроса, по някакъв начин да се опита да се изолира Монголия от Китай и Русия, сега мисля, че това е невъзможно и мисля, че тя е изцяло под влиянието на Китай и Русия, предвид геополитическите обстоятелства, които имаме в момента. Именно заради това Путин не само че ще отиде, но и няма да бъде арестуван. Това нещо само по себе си ще прати Монголия в лагера на Китай и Русия. Знаете, Наполеон е казал, географията е проклятие. В случая Монголия няма какво друго да направи, освен да се присъедини към този лагер на Китай и Русия. Дали гласно или негласно няма значение, но тя ще бъде там. Другия вариант е самата Монголия да си навлече страхотни неприятности и да си окажем направо да рискува поделяне от страна на Русия и Китай. Защото няма кой да се притече и да спаси Монголия, ако нещо се случи както сега. Имаме този случай с Украина, в крайна сметка Украина има западна граница с натовски държави и това дава правото на НАТО, къде е сянка, къде е видно да се помага на Украина и да се поддържа един конфликт до толкова, доколкото е нужно. Тук в Монголия няма такъв вариант. За да се случи нещо подобно, трябва Русия и Китай да не са в такива отношения и съответно помощта да става през Русия или Китай. А сега тук нещо важно, което трябва да се спомене. Знаете, че на 7 декември 2023 излязоха много кандидатури на държави, които желаят да се присъединят към БРИКС. Една от тези държави беше Монголия. Както казах преди малко, тъй като това нещо е неизбежно, самото желание на Монголия да влезе в БРИКС е абсолютно разбираемо, защото тя рискува да остане икономически изолирана в един момент, ако не се присъедини към БРИКС. БРИКС се разраства все повече и повече и за монголците би било резонно да иска да се присъединят към един такъв съюз. Един такъв съюз, който да ги постави на картата малко или много. Сега за Монголия почти не се говори, именно защото е силно изолирана. Трябва да се отбележи, че кандидатурите за БРИКС станаха страшно много. Много държави желаят да се присъединят към БРИКС и докато в началото БРИКС не бе, да кажем, толкова популярен, условията бяха някакси по-отворени, по-широки да се присъединиш към БРИКС, но сами разбирате, че колкото повече членки започва да има БРИКС, условията ще стават все по-трудни за изпълнение, защото в крайна сметка БРИКС не може да бъде един съюз, който непрестанно да се разширява, защото така ще се развони и ще стане, разбира се, по-труден за контролиране. И другото, което е това, че по този начин вътрешните процеси на БРИКС биха могли да имат по-голямо обществено достояние, би могло да се вкарват чужди агенти,
които разбира се да работят за Запада, и това нещо сами разбирате, че носи рискове. Искам да кажа няколко думи по отношение на Украйна, тъй като знаете, че пряко или непряко това, което говорим, е свързано и с Украйна. Реших да ви извадя една статистика, кои държави са разрешили на Украйна да използват техните оръжия за цели, които са на руска територия. Това са Великобритания, Франция, Швеция, Финландия, Балтийските държави, Холандия, Полша, Чехия и Канада, като към това число се включва и Германия. По отношение на Съединените щати, становището е следното, че се разрешава използването на американски ракети с голям обсег на руска територия, но само ако става въпрос за контрастрелба срещу руски ракетни съоръжения близо до границата с Украйна. Това разбирате, че е много така субективно и може да се разтяга и толкова по различни начини, но относно горните държави, които ви изброих, тук виждаме едно разделение по отношение на държавите в Централна и Източна Европа, а дори по отношение на Скандинавието. Тук примерно виждаме една Швеция, една Финландия, но в същото време не виждаме Дания. Виждаме Полша и Чехия, но пък същевременно не виждаме Словакия. Тоест, получава се един регионализъм, който е дори не цял регионализъм, а половинчат. Това ще създаде проблеми между държавите относно тяхната позиция по отношение на войната в Украйна, и също така това ще се отрази на самия Европейски съюз и на самото НАТО. Сега, такива детайли в случая, да кажем, те няма да разпаднат нито ЕС, нито НАТО, но това е една чаша, която се пълни капка по капка и която рано или късно ще прелее. Да не говорим, че ЕС и НАТО се допълват, преплитат и така нататък, и икономическия съюз, знаете, той има връзка и с военния и обратното. В крайна сметка, като видите членките на ЕС и на НАТО, вие виждате, че не говорим за кой знае каква съществена разлика относно членствата. Както казах, те се преплитат, зависят едни от други, двата съюза, защото военния съюз има нужда от икономическа подкрепа, а икономическия съюз има нужда нещо да го пази. Затова сме стигнали до тук. Интересното е, че Съединените щати малко или много странят от цялото това нещо. Изглежда така, сякаш Европа е набутвана в този голям проблем основно, лека по лека. И да не се окаже, че в един момент Европа не може да се откъсне от този конфликт. Въобще това да са прекъснати, разрушени северните потоци, това е една, не бих искал да кажа, епохална ситуация, ситуация, която да има съществено значение за света от тук нататък, но най-малкото един признак, че говорим вече за едно ясно разграничаване на Европейска Русия от Европа. Разграничаване, което волно или неволно от едната, от другата, от двете страни, това за северните потоци скоро няма да стане ясно така или иначе. При всички случаи Германия и Русия нямат, не мога да кажа, че имат полза от това нещо, нямат полза от това нещо, но това говори за невъзможността на Германия да брани собствената си икономика, защото това беше един от основните двигатели на Германия, Германия да има такава икономика, и от нея разбира се и Европа. Сега разбира се съществува и другия въпрос, дали след като свърши това нещо в Украйна няма да се опитат да се изградят отношенията наново. Дори така да е, не е ясно кога ще свърши тази война в Украйна и колко дълго време ще се изясняват тези отношения. И в това отношение, разбира се, има един голям печеливш, и това е Китай. Това е Китай, защото никой не говори за това, но реално Китай има полза своя собствена от това да няма връзка между Германия и Русия по отношение на северните потоци, защото къде ще отиде този руски газ? Еми, към азиатския пазар, а кой контролира азиатския пазар? До голяма степен това е Китай. И на какви цени Русия ще продава на Китай? Ами, очевидно по-добри от преди, тъй като основният пазар на Русия вече не съществува. Или съществува в много по-малки норми. Това означава, че Китай, още повече, че те са и в съюз в БРИКС, който се изгражда и поддържа вече години наред, ще се ползва с по-добри цени, по-добри преференции, дори ако искате ги наречете. Така че това е нещо, за което никой не говори, но това ще даде още един по-голям тласък на китайската икономика. И ако кажем, че Германия и Европа губят по отношение на това, че северните потоци са счупени, че няма да ползват евтиния руски газ, те губят и по отношение на Китай. Китайската икономика, тя отдавна е по-голяма и по-силна от европейската, но
перспективите с това, което се случва, е, че няма да се стопява тази разлика, даже напротив, тя ще се увеличава. Благодаря ви, че ме изслушахте. Пак ще ви призова да се абонирате за канала. За тези, които искат да помогнат допълнително, могат да го направят в Patreon. Там има както безплатни, така и платени видеа. Благодаря ви още веднъж и до следващия път.